Казва се, ще ви покажа сега моите касети. Доста филми имаме. Толкова много филми, че направо ето ги. Цяла турба от DVD-та. Бум! Ето сега, почваме да ви показваме всички касетите са доста. Ето, първия е Уино отражение. Втория е Върколака. Висим го знаем този филм, той всеки трябва да го знае. После някакъв зло, заразно зло. След това Star Wars 6. След това Човекът вълк. След това Краля на скорпионите 2. След това Лим Нисън твърде лично. След това Тоя. След това Тоя. После Тоя. Нощен полет. След това Тоя. Хайде, сега много филми има. Имаме още Облюзо. После Взот е един филм с война, както виждате. С това Водопадът. Махонът нещо си. Имаме доста филми. После някакъв си тука. После някакъв си тук. Направих отдял. После това. Северна страна. 188 минути. С това Тоя. И след това Тоя. Тоя. Имаме още доста филми, хора. Някакъв явлението. Ако направо падна. Са доста филмите. Това е Тоя, Джулия някак си. Това Тоя, Рей. И последния е Тоя. И да, хората беше. Тъй, че абонирайте се за мен. Харесайте ми клипа. И както и за Кристиан Петков раздабе. Продължете ми, гледайте какво става тук. Чак тук пада някаква. И да. Чао!